Здравейте, приятели! За мен е удоволствие да ви представя нашия специален гост днес, Ева Пълнова. Благодаря, че си тук с нас днес. Тя е посланик на eSkills, а също така е евродепутат и член на Европейския парламент. Искам да те попитам, дали можеш да ни разкажеш малко повече за инициативата Образование България 2030 и какви промени в образованието да очакваме следващите 15-20 години? Много благодаря за въпроса, защото така това е една личностна кауза, която за мен е всъщност най-важната. Ако искаме да говорим за успели българи, за успял бизнес, за просперираща икономика, няма как да не се замислим какъв тип образование искаме да предоставяме всички нас, на подрастващите, на бъдещите поколения, хората, които искат да учат през целия си живот. Всъщност създадохме инициативата с партньори от различни неправителствени организации, бизнес, общественици, хора, които участват активно и в политическия живот, както в България, така и в Европа. И си поставихме няколко ясни цели. Както първо искаме да виждаме българското образование да се развива в следващите 15 години. Тоест това, което искаме ние да виждаме, трябва да започнем да поставим основите сега, за да можем да видим какво ще се случи в следващите години. Причината да се обединим толкова различни актьори, така да се каже, в това обединение, защото всеки един от нас, всяка една компания или НПО, или общественици, участващи, те правят нещо в сферата на образованието. Но трудно измерваме това, което те правят, на план, гледайки цялостната картина. Всъщност, ако искаме да си поставим по-малко отпаднал процент от ученици, в българското средно образование, например, трябва да видим как всяка една компания, един участник в образование България 2030 допринася това да се случи. Или как подобряваме дигиталните умения. Това също е една от така основните ни теми, на която залагаме, е всъщност какъв процент от младите хора могат да се реализират на базата на това, което са учили и намират подходяща работа и са щастливи млади хора, които искат да останат и да се реализират в България. И определено, да, дигиталните умения от повечето участници или съмишленици в инициативата са винаги водещи, тъй като знаете, че процентът на хора, които имат тези умения, той нараства със всеки изминал ден. До 2020 около 1 милион ще бъдат хората, които ще се нуждаят от тези умения, за да намерят работа. Ясно. Тоест, това са нещата, които очакваме в бъдеще, а за да ги направим, за да се осъществи цялото това нещо, трябва да диагностицираме какви са проблемите в образованието в момента, какви са според теб. Да. Един основен проблем е, че всъщност България доста сериозно изостава в сравнителните класации, като PISA и друг тип класации. Тоест, ние сравнително с всякога изминала година, вместо да се покачваме и да даваме по-добър процент на качествено образование, ние всъщност падаме на това в класацията. Значи това да се промени са много компонентите, по които трябва да работим. И това всъщност е една от нашите цели, които си поставяме. До този момент сме провели само 2-3 срещи с Образование България 2030. Поставихме целите, сега остава по-малка работна група, ще се фокусира върху процента, всъщност, който искаме да постигнем. Другата ни цел е по-малко отпаднали ученици, всъщност да ги намалим до нула. И третата тема е как те се реализират на пазара на труда, като всички те имат под индикатори, за да видим как можем да осъществим тези големи показатели. Добре, разкажи ни какво е Cold Week и защо трябва да се научим да програмираме? Аз вече 2 години подред се опитвам да направя много малки първи стъпки в програмирането и всъщност хората, които ме учат, са едни страхотни малки деца от цяла Европа, които идват в Европейския парламент около дните на Cold Week и ни показват как те могат да програмират и какво ние можем да направим. Тоест, моите познания са много малки. Но това, което осъзнавам със всеки изминал ден и посещавайки места като Software University и не само много бизнеси, осъзнаваме, че тези умения са все повече и повече нужни. Всичко вече е digital first. Ако искаме да сме достатъчно конкурентоспособни, нашите бизнеси да са конкурентоспособни, няма как
да не отделяме така значителен ресурс и от нашите действащи компании да бъдат насочени в тази посока. Аз бих искала да науча малко повече. Знаете ли, едно от важните неща в живота е да не преставаш да учиш, независимо по какъв начин, дали ще бъде език, дали ще бъде различно умение, дали искаш да направиш друга специалност, това ни кара да бъдем непрекъснато мотивирани. И за мен бъдещето, ние в момента живеем в дигитална революция, която дори не знаем как ще се измени в следващите 10, 15 или 20 години. Затова е изключително важно, ако до сега е било нужно да знаем английски език, аз мисля, че в следващите 15 години ще осъзнаем, че всъщност това, което ще бъде много ценно и нужно, е да можем да програмираме. Да. Много ти благодаря за това интервю, пожелавам ти успех. И на вас, и на всички студенти. Благодаря.